Тео ти каза какво има в моята раница и да нека започваме. Ето ми е раничката, че е мини раничка, не знам как да я нарича. И от тук на дръжки отзад, ето я. Със пухче. Така, първо ще започнем от този джоб, в този джоб. Извинявай. В този джоб имам капки за нос, защото много често ми се запушва носа. Ето. Така. Другия джоб, ето тук, имам ластичка за коса, разбира се. Ето. Така. Сега започваме с големия джоб. Големия джоб имам един калкулатор. Той е гумен, който ми дадоха от Еви и Енчо. Така, ето го. Продължаваме в големия джоб. В големия джоб имаме ето това тефтерче, което ми е от Джамбо. Да си записвам някакви неща, които съм си записвала. Има такива големи обаче таблети. Аз имах малко тефтерче, за да мога да ми се перчам, разбира се. И тук съм записвала, записвала. И нататък продължава. Да, ето го и моето тефтерче. Така, продължаваме с портмонето ми. Малко аз ще взимам ново. По-хубаво е. По-хубаво ще взима. Това ми е от трети клас. Ето, то ще ми държа и също много двойно от него. Да. Това не. Имах 3 лева, но аз станах само с 2 лева. Ето. Така и портмонето, както казах, крем за ръце, който ми е от Avon. Много мирише. Има мирис на малина. Аз сигурно, защото там в чище ми изсъхват много ръцете. Ето го. Да. Тук се държа, ето това, как го нарича, не знам, Power Bank. Ето го, това е майка ми има лилаво. Аз розово, разбира се. Така, тук не ми е обичам така да си го разхвърлям. Ето така може да си разру... Ето така да си го... Това да си го вкарам. Но сега не става. Ето така по някакъв начин. Но сега не става. Ето, то се изважда. Но сега не е заредено, защото не искам училище. Това му е батерията и го изхъбих. Аз ще си взема ново, гледам в някои други видеа, какво има в моята чанта. Гледам, че имат по-големи някакви много хубави блестящи и ще взема ново, защото това ми е от лятото. Ето, това ми е от лятото, както казах. Друго имам една химикалка. Ето, тя пише черно, няма значение, записвам нещо. Химикалка, ето, е нормална. Имам един гланц. То е на Hello Kitty, който беше цял комплект с руж, сенки, от Jumbo беше и ми остана. Тук ме е четката, дори мога да ви покажа до момента. И да не успях да намеря, сигурно съм я загубила някъде. Ето как този, както казах, този гланец ми върши. И имам много на устните. Устните има просто много брука. Ето го. Така, тук имам един парфюм на Виолета, като ухая страхотно. Ето, на Виолета. Другото имам, това са моите ключове. Ето, вижте в как този ключодържател е този ключодържател на придобивки от Елена и от Велико Търново. Ето, това са ми ключовете. Имам, сега ще покажа. Този ключ от държата, който струваше 5 лева. Този на кученце. На колко очите?
И този от Ирландия, защото баба ми ходи в Ирландия. Тук пише Ирланд. Ето. И ми донеси какво да бяха. Ето това е за нашата врата. Този ключ е за долната ни врата. Да, ето и моите ключове. Нося също. О, носих. Носих едно брокатно нещо и ми се разя в чантата и сега цялата ми чанта блести. Носих едни чик-так бомбонки. Бях повече, но аз не ги съм учила, там не съм не знам колко. Сега да ги проблемам. Едни чик-так бомбонки. Аз много ги харесвам. Ето ги. Най-много обичам с мента, да, мента. Не обичам, мразя с ягода и малина има, розови са. Обичам с портокал и мента, това са ми любимите от чиптак. Също, ето от това е станало. Защото носих един цял гирлянд с такива звездички. Едната звезда явно е паднала, сега ще я махна. Така, за това ми е цялата чанта бъка. Носи ни слушалки. Ето ги. Ето моите слушалки. Те са зелени. Да, както е същото, ключовете ви показа. Ако ви вълнува, кой ви харесва най-много от тези три ключодържателя, кой ви харесва най-много, може да пишете, да пишете долу в коментарите. Ето. На мен, ето сега казвам, на мен лично ми харесва този най-много на маймунката, защото малко е тежък за ключовете. Отражава целите ключове. Харесва ми, защото целият диамант е много сладък. Някак е направен. С много сладки ушички. Може да пишете дали ви харесва ето този на маймунката. На кокълчето. И на Еванджа. Ето. Може да пишете. И друго. Този билет. Защото аз пътувах в тролей. Един лев. Да, това беше видеото от мен. Но я харесва да ви тъмзат нагоре. Абонирайте и пишете до коментарите. Извинявайте. Довиждане, приятели.